Музиката е била част от живота ми, от както съм родена. Баща ми е музикант, така че той ме е научил винаги да слушам. Музиката ме научи на постоянство. Трябва постоянно да създаваш нови идеи, за да ти идват все повече идеи. Гледам винаги да си чопвам и да слушам, но хора, които много силно ме вдъхновяват, естествено, са Майкъл Джаксън, Андерсън Пак, The Weeknd, Роби Уилямс. Доста различни сфери. Песента, която записваме, е един много голям подарък за любимия ми човек. Имах няколко много полезни урока с Станислава Важарова, която много ми помогна да открия силата в гласа си. Също фидбака, който получих от вас, беше страхотен и успях да подобря много неща. Моите мечти и цели са да продължавам да правя това, което искам, а това е да се изразявам чрез музиката, която правя. Моето пожелание към всички е да бъдат себе си, колкото и клиширано да звучи, за да бъдеш забелязан, не е нужно да си най-добрия, трябва да бъдеш различен, така че бъдете различни.